И това е във фаза 1 е предвидено. Това са въвеждане и прилагане на различни минимални изисквания, киберхигиена към различни видове системи, секторни, държавни, частни. Механизми на регулация, саморегулация, но така създаване на киберхигиена за първите стъпки към киберкултура, инвентаризация, риск асесмент на състоянието в момента. Тоест първата фаза, особено в началния етап е да се ориентираме в момента кои са ни главните слабости, защото ние част от тях ги виждаме индиректно. Изобщо нашата основна слабост не е податливостта на DDoS атаки, което беше около изборите. Слабостта ни е много по-голяма, защото бази данни на държавни и частни институции се намират по какви ли не сайтове, включително Ислямска държава. И се изтичат съвсем нормално. Нашите тук, т.е. не само нашите, айде да кажем, китайските ученици се упражняват по нашите сайтове с SQL injection и така нататък и се извличат кой каквото си искат.